Елегия 3, посветено на филмът Добро утро, Виетнам. Музика злато, барабани от сребро, един оркестър, една душа, барабанистът. О, светиите маршируват по златният паваш, отмерват такт в града на Бог и възбог се издига тяхното хваление. Когато пеят в поклонение, духът и църквата казват Амин. Да покаля шията на моята китара, грифа нежно да обгърна с пръсти от стомана, да взема нежните акорди и гмуркайки се в песента, да пророкувам аз без дъх, да издигам глас в твоя храм и неизпостлан пред престола твой ще пея твое агънце съм аз. Амен.